Добре дошли в днешния анализ на ключово събитие в руско-украинския конфликт. На 1 юни 2025 година Украйна проведе мащабна атака с дронове срещу руски военни летища, поразявайки стратегически бомбардировачи и инфраструктура дълбоко в руската територия. Тази операция, известна като Пежина, бележи значителен момент в конфликта. Основната цел на операцията беше да се неутрализира руската стратегическа авиация, която играе ключова роля в нанасенето на удари по украинска територия. Като се фокусира върху унищожаването на стратегически бомбардировачи и свързаната с тях инфраструктура, Украйна се стреми да намали възможността на Русия да провежда въздушни атаки. Операцията включваше координирани атаки с дронове по няколко руски военни летища. Сред тях са летище Белея в Иркутска област, разположено на около 5500 км от фронтовата линия. Летище Оленя в Мурманска област, на около 1800 км от украинската граница. Според наличната информация, атаките са извършени с дронове, изстреляни от мобилни платформи в самата Русия, което показва дълбоко проникване зад вражеските линии. По предварителни данни, са унищожени или сериозно повредени над 40 руски военни самолета, включително стратегически бомбардировачи Ту-95 и Ту-22М3, както и самолет за радиолокационно наблюдение А-50. Щетите се оценяват на над $2 милиарда. Освен това, атаките предизвикаха големи пожари и временно затваряне на засегнатите летища, нарушавайки логистиката и оперативната готовност на руските военновъздушни сили. Всичко това демонстрира способността на Украйна да провежда сложни и ефективни военни операции дълбоко в руската територия. Това не само намалява военния капацитет на Русия, но и има психологически ефект, подкопавайки увереността в сигурността на вътрешните военни обекти. Не трябва да се подценява и международната технологична помощ за Украйна. Много западни страни вече доставят модерни компоненти, от сензори до системи за управление. Дроновете в тези операции може да са базирани на смесени технологии, местно производство с внесени западни части. Това подчертава глобалния характер на конфликта, в който технологичната надпревара е също толкова важна, колкото числеността на войските. Операцията Паяжина е ясен пример как технологиите променят характера на съвременната война. Дроновете вече не са просто разузнавателни средства, те са основно оръжие за далекобойни удари. Руският тил, смятан за сигурен, се оказа уязвим именно заради иновациите и гъвкавостта, с които Украйна успя да комбинира тези нови технологии с традиционни тактики. В следващата част ще анализираме как тези технологични успехи могат да повлияят на бъдещата ескалация на конфликта и на международния дневен ред. Първата и най-очаквана реакция дойде от руските власти. Официални източници в Кремъл моментално обвиниха Украйна за терористичен акт и заплашиха с ответни мерки. Говорителят на Руското министерство на отбраната заяви, че Русия ще засили мерките за сигурност и ще разположи допълнителни ПВО-системи в западните региони. Руските медии пуснаха серия от репортажи, целящи да подчертаят непровокирания характер на атаката и да обвинят НАТО и САЩ, прикрито участие чрез доставка на технологии и обучение на украински войници. От своя страна, западните държави, включително САЩ, Великобритания и Германия, реагираха внимателно и предпазливо. Те не потвърдиха официално участието си в подготовката на операцията, но отбелязаха правото на Украйна да се защитава. Представители на Белия дом и Пентагона заявиха, че внимателно наблюдават ситуацията и че Украйна има право да нанесе удари по военни цели, ако това е необходимо за отбраната й. Въпреки това, западните официални лица се въздържаха от изрично одобрение на атаката, вероятно за да избегнат по-нататъшно ескалиране на конфликта. Особен интерес предизвика реакцията на Китай и други страни, които традиционно заемат неутрална позиция. Китайското външно министерство призова за сдържаност и дипломатически диалог и предупреди, че всякакви подобни атаки увеличават риска от ескалация. Това е част от традиционната китайска риторика, която се опитва да запази неутралитет и да защити своите икономически интереси в региона,
без да заема твърда позиция срещу Русия. В същото време Индия, Турция и Бразилия, като страни, които често балансират между Запада и Русия, изразиха безпокойство от ескалацията. Турски представители подчертаха необходимостта от възобновяване на преговорите за мир, като изтъкнаха, че продължаващите атаки само ще влошат хуманитарната криза. Тези позиции са важни, защото показват, че световният юг е разтревожен от перспективата за затягане на конфликта и икономическите последици от него. Украинските официални лица използваха момента, за да подчертаят успеха на операцията и да изпратят послание за решимост. В изявленията си президентът Зеленски и военните командири акцентираха върху това, че руската агресия няма да остане без отговори, че украинската армия е способна да действа дълбоко в тила на врага. Според тях тази операция показва, че Русия не може да се чувства в безопасност дори далеч от фронтовата линия. Това е ясен сигнал към Кремъл, но и към международната общност, че Украйна разполага с все по-голям технологичен и оперативен капацитет. На стратегическо ниво, операция Паяжина и международните реакции към нея разкриват дълбоки промени в глобалния баланс. Западът осъзнава, че подобни операции могат да се превърнат в нов стандарт операции с висока прецизност и ниска себестойност, които заобикалят традиционните линии на фронта. Русия, от своя страна, трябва да преразгледа доктрината си за вътрешна сигурност и да укрепи своя тил, което ще изтрува значителни ресурси. За неутралните държави, операцията е сигнал за това колко нестабилен е световният ред и колко бързо малки удари могат да доведат до големи политически вълнения. Тази уязвимост се усеща най-силно в икономическата сфера. Пазарите реагираха с колебания в цената на петрола и газа, а борсите в Азия отбелязаха спад, отразявайки несигурността, предизвикана от конфликта. Благодаря, че гледахте този анализ. Ако искате да сте информирани за най-новите развития в геополитиката, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известия. До следващия път!